Червената къща първоначално възникна като една идея и то беше сред една, бих казала, не голяма група от хора, които идвахме като професионален произход, ползвам вашия израз, от изпълнителските изкуства и в частност от съвременния театър и танц. И така се роди идеята в една коледна вечер, не знам дали е било точно Коледа, но вероятно между Коледа и Нова година. Аз ходех по улицата, по Любен Каравелов, и това е една улица, която съвсем не за пръв път съм ходила по нея, но тогава като че ли за себе си така забелязах отново тази къща, която е номер 15 и която в последствие стана Център за култура и дебат Червената къща. И ние тръгнахме по нейните следи, за да разберем чия е собствеността, как бихме могли. Тя беше затворена и беше в така доста окаяно състояние на външен вид. Доста бързо разбрахме, че това е собственост на Националната галерия. Собственост в смисъл, че Националната галерия, тя е държавна собственост, но Националната галерия я управлява и влязохме в контакт с Националната галерия и аз направих първото посещение в тази къща, която тогава, освен че беше полуразрушена, беше изключена от всякакви... Така, нямаше електричество, нямаше водоснабдяване, нямаше канализация. Тя беше и изцяло пълна с това на човек, който се занимава с архитектура и изобщо визия, може да му хареса като образ, но тя беше, отваряте входната врата и буквално пред вас вече има нещо, което запушва възможността да се влезе в нея. Може би това е една хубава метафора за времената преди 10 ноември и след това. В която и общност да се срещахме и да им разказвахме за Червената къща, общо взето имаше един и същ разказ. Нашия разказ и техния разказ не се различаваше особено. Всяка от тези общности имаше нужда от място и особено от тези хора, които към онзи момент ние сме намирали за по-инако мислещи, за по-прогресивни. И ние си казахме, то най-добре е това място да бъде с много по-широк профил. Това беше много активно място. Правихме около 65 събития на месец публични. Те са в няколко... Имахме 4 програми. Едната програма беше свързана с изкуство и култура и в нея представяхме имаше литературни събития, имаше кино, програма за кино. Тази програма за кино показвахме предимно документални филми. И то такива, които най-често придружавахме с някаква дискусия. Това общо взето като така система на мислене важи за всичките ни програми. Имаше програма, разбира се, която беше свързана с съвременен танц театър. Имахме програма изобразително изкуство или визуални изкуства. Там сме правили редица изложби и по подобие на това, за което ви казах. Винаги всяко нещо, което правихме, беше свързано и с някакво говорене. Публичен дебат правихме, който така се опитваше да дава изява на гласове, мнения, тези, които не съществуват в публичното пространство, по никакъв начин в медиите. В онова време анализа, който правихме на така социалните процеси в обществото, показваше, че има много теми, които са важни, които трябва да бъдат говорени, има различни ситуации, има теми, за които трябва да бъде говорено, за да се чуят за пръв път. Има теми, които в публичното пространство, медиите, независимо книжни, електронни или дигитални, съществуват определени гледни точки и те са изключително така ограничени. Важен елемент. Не се комерциализирахме, това е възможно. Под комерциализация, освен да си вдигнем цената на билетите, за представления, които никога не са били. Нашата публика беше младежка, хора, които са, както сте вие на тази възраст, но и студенти, още по-млади хора, така края на ученическите години. Имало е и по-възрастни хора, но масата така на нашата публика беше младежка. И ние през цялото време сме мислили за това, че няма как
ако искаме да имаме тази публика, да направим нещо, което да комерциализира мястото. Много силно държахме мястото да не се комерциализира. От тази гледна точка постигнахме целта си, но това пак има цена. Никой не можеше да повярва, че ние сме едно място, което плаща на държавата. Ние всъщност плащахме на държавата 96 000 лева, днешни пари, нали, годишно, и плащахме отделно на частните собственици, защото 6/7 от перлата в короната, 6/7 от най-голямото пространство, всъщност след реституцията беше частна собственост. И никой не можеше да повярва до последния момент на нашето съществуване, че за това, което ние правим, държавата очаква да й се плаща, а не е нещо, което тя да вземе под своето крило. Най-последната година ние почти сме издържали цялото нещо като физически лица. Двете с моята партньорка. И като не се случи това нещо, то беше дори трудно да предадем обратно имота на държавата. Представете ли си? Да, това е парадокс, който само тук може. Нали, вие имате къща, аз я ползвам като наемател и не мога да ви я върна. Така че за нас, всъщност, ние я върнахме. Това, нали, то сега е, може би, смешно, но не беше смешно. Ние, освен, че съвпадна деня на връщането на сградата на държавата с Брекзит, всъщност това се случи непосредствено, това е края 31 януари, на 13 март влезе ковида, и локдауна покрай ковида, така че може би това е било така едно щастливо случване.